Здравейте, потребители на YouTube! Сега ще направя реклама за един сървър, който е много хубав. Казва се NatureCraft, сложа IP-то в дескрипцията. Сега тук ще представим всичките ларпове. Опа. Значи, отиваме на LARP Shop, той е единствения LARP. Така, тук на LARP Shop имаме Iron, който всъщност шопа още не е готов. Сложили са някои айтеми, шопа още не е готов. Този сервер е нов. В смисъл, някой беше изрибил миналия с TNT. Сега отиваме на спаун. Тук имаме enchant. В често ще става кирката. Аз ще имам клипове на този сървър, така че бяхте предупредени. Ще почвам да снимам понякога с други хора, понякога не. И това беше една от моите реклами за сървъра. Това е приятеля Мубой, с който сигурно ще снимам. И чао!